Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Пред скоби да извадим две доказателства за това, което каза снощи в това студио Сашо Дончев, че държавата не помага, а пречи на хората с корупцията, че нито един проблем не е решен със закон. Въпреки, че трябва да се попитаме и това, дали държавата не е такава заради андрешковците в България. Така или иначе, Емилия Милчева пише в Deutsche Welle, препубликувано от Клуб Z. Когато огънят или водата опустошат някоя част от България, наред с човешката мъка, бедствията разкриват и политическата мерзост. Системите не работят, няма хора, няма ноу-хау, но парите са усвоени. Проблемът ще се анализира, виновни няма да бъдат намерени. Държавата е като системата за ранно оповестяване BG Alert, която, както много други, работи. Хубава е, но не е готова. И второто доказателство за завладяната държава. Има неистово окупаване и отстояване на интересите в ущърп на обществото. Интересите на Румен Гайтански Вълка, близък до ДПС. Забележете, Пернишкият окръжен съд е спрял събарането на абсолютно незаконния, ето го, хотел на Вълка на язовир Искър, въпреки серията решения на Върховния административен съд по този казус. Но това далеч не е всичко. Софийските общински съветници, между които и неуспешният кандидат за кмет Хикимян, който не си спомням да е задал неудобен въпрос към Борисов за ролята му за забогатяването на Вълка, та общинските съветници трябва да решат дали да ограничат обикновените кофи за буклук, от които печелят Гайтански и Домощиев, за сметка на контейнерите, цветните, за разделно събиране. За тях общината не плаща. Показателно е, че днес в Комисията по екология на Столичния общински съвет ГЕРБ и БСП блокираха доклада, който отваря пътя към промяна в системата в ущърб на Гайтански Вълка и на Домощиев. За всичко това ще говорим с Бонка Василева, общински съветник от Продължаваме промяната Демократична България. Спаси София, добър вечер! Здравейте, добър вечер. И благодаря, че сте с нас, госпожо Василева, до след малко. Няма ден, в който обявение за руски агент на политическо влияние в България Румен Радев да не дава доказателства, че прокарва в България точно интересите на Москва. При това брутално. След скандалната снимка на чайната сбирка с приятелите на Путин в Южна Англия, автократите, дори диктатори Орбан, Алиев и Вучич, Румен Радев днес почти в истерия разпространи прессъобщение, че не бил съгласен с назначаването на бившия министър на отбраната Николай Ненчев за временно управляващ посолството на България в Украина, където България, София, няма висш дипломатически представител де-факто от началото на агресията на Русия. Радев, който все повече, в скоби да кажа, все повече има проблем с обещаните от Пеевски разкрития за вероятна корупция в обкръжението си, Радев не дава отговор на важен въпрос. Какво е направил, за да има български посланник в Киев? Нито пък защо уж съгласувание с Мария Габриел по време на кабинета академик Денков Петър Танев за посланник в Украина така и не е заминал за Киев. И за това днес ще говорим с Елена Поптодорова, но преди всичко за това, че Камала Харис влиза с летящ старт в предизборната кампания. Вицепрезидентката на Байдън, който се отказа от битката за Белия дом, събра необходимите подписи за избиране на конвенцията на Демократическата партия. Още по-интересно и показателно е това, че Харис събра рекордно количество дарения за първите 24 часа, цели 81 милион долара. Както и, разбира се, подкрепата на Джордж Клуни, който беше призовал Байдън да се отегли. На първия си митинг днес в Уисконсин, Камала Харис ще говори по темата за абортите, която ще бъде една от многото и в центъра на кампанията й. За всичко това ще говорим с Елена Поптодорова, заместник-председателка на Атлантическия клуб, бивш посланник в Съединените щати. Добър вечер! Добър вечер! И благодаря, че сте с нас, госпожо Поптодорова. В Украина руснаците продължават да атакуват непрекъснато в района на Донецка. Превзели са едно поредно село. Същевременно, украинският външен министър Дмитро Кулеба е в Пекин и ще обсъжда ролята на Китай за постигане на мир чрез влияние върху Путин. Сега искам да ви цитирам по-подробно това, което снощи само маркирах.
след срещата си с Тръмп, бившият британски министър-председател Борис Джонсън дава някаква идея какво може да бъде обсъждано в едни мирни преговори Москва-Киев под натиск на Тръмп. Според Джонсън, Тръмп разбира, че поражение на Украина би било огромно поражение за Съединените щати. Путин няма да спре, което ще се превърне в катастрофа за Европа и за Съединените щати. На първо място застрашени са Грузия и Балтийските държави. Това казва бившия министър-председател на Великобритания. Има заплаха за Тайван от Китай и за Израел от Хизбула. Тогава американците ще трябва да бъдат въвлечени във войната. Борис Джонсън вярва, че Тръмп може да прекрати войната при благоприятни за условия за Украина и за Запада условия. Това означава благоприятните условия. Възстановяване на Украина в границите преди 24 февруари 22 с възможност за присъединяване на Украина към Европейския съюз и НАТО. Интересно е, че Украина има милионна армия с оръжие на НАТО и богат опит в противодействието на Русия. А американският контингент в Европа е едва 70 000 войника. Защо украинската армия да не замести американската в Европа, се пита Джонсън. Това ще позволи на Тръмп да спести пари и да върне американски войници от дома. Затова Борис Джонсън предлага Украина да бъде силно въоръжена и да бъдат премахнати съществуващите ограничения за удари на руска територия. Замяна на укрепването на Украина, Джонсън предлага и какво да се предложи на Путин, за да спаси той лицето си. Това е въвеждане в Украина на известна защита на правата на рускоязичното население, възстановяване на отношенията с Москва от времето, когато тя беше уважаван партньор на Г8 и дори на НАТО. Планът е сложен, но Тръмп показва, че има възможностите, за да го осъществи, обобщава накрая Борис Джонсън. Какво означава все по-честото говорене за край на агресията на Русия срещу Украина? От Тръмп през чухте Борис Джонсън. Дори вчера на самият Зеленски каза, че може до края на годината да завърши така наречената гореща фаза на войната. Какво означава това? Какви ще бъдат последиците от смяната в Белия дом за НАТО и за световната сигурност? За всичко това ще говоря с професор Тодор Тагарев, бивш министър на отбраната. Ведоми за времето сега на фона на кадри на живо от Амстердам. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или ни слушате в Spotify. Утре преди обяд ще бъде слънчево, но от северозапад и през нощта срещу четвъртък на много места, главно в северозападна България, ще има краткотрайни силни дъждове, гръмотевици и дори възможни градушки. Максималните температури ще бъдат между 30 и 35 градуса, в София около 30, но нека това да не ви залъгва. Според данни на метеорологичната обсерватория, Европейската метеорологична обсерватория Коперник, вчера е бил най-горещият ден в човешката история.